И какво сега? Оказа се, че половината министри в македонското правителство са мизерници. Ще кажете как така? Ами е така. Нали техният вице-премиер Николовски нарече нас българите мизерници? А се знае, че поне половината министри в македонското правителство имат българско гражданство и български паспорти. Най-фрапантен, разбира се, случая е с енергийната министърка Саня Божиновска, която в Европа пътуваше с български паспорт, но в Македония упорито го криеше. За поне още 5 министри в сегашното македонско правителство е сигурно, че имат български паспорт и българско гражданство. Само че те естествено отричат. Хубаво е да се провери дали самия Николовски през 2016 година не е подавал молба за българско гражданство, която в последствие му е отказана. И дали в този отказ не се крие силната му омраза към нас, българите.